Продължава сагата на въпроси и отговори в Движението за права и свободи и така нареченото автентично ДПС или подкрепящите Ахмед Доган народни представители не приемат позицията на финансовия министър Людмила Петкова по повод съмненията, че на 25 депутати от тях са разпределени проверки на Антикорупционната комисия и данъчните. След като вчера служебният министър обвини хората около Джевдет Чакъров в уронване на престижа на държавните институции, днес групата продължи да настоява за отговори на поставените от тях въпроси за това имало ли е среща на институциите, защо точно определени депутати са подложени на натиск, както и кой дава нареждания за проверките. Народните представители от движението добавиха и нови въпроси, като приложено показаха и копия от изпратеното до Петкова писмо, за което в свое изявление тя твърди, че не е постъпвало в Министерски съвет.